Здравейте и добре дошли в още едно мое видео в зоната. Изглежда, че доста ви харесват тези видеа, а и на мен честно казано ми станаха много любими за правене. Ето и какво хапнах в един мой ден през седмицата. Както вече споменах в предишното ми видео за хранене по зоната, среднощните мюслита ми бяха едни от любимите закуски за това лято, но и продължавам да си ги хапвам дори сега през есента. Затова и в днешното видео ще ви покажа още един вид среднощно мюсли, също много любимо. Всичко, което трябва да направите тук, е просто да объркате продуктите. За вода добавям толкова, колкото да стане малко по-течно, отколкото го предпочитам, защото докато мюслито стои в хладилника през нощта, увесените трици и набъбват и по този начин то се сгъстява още малко. Шоколадът и фъстъченото масло предпочитам да сложа най-отгоре и вече да не разбърквам, защото когато си хапвам среднощното мюсли, си взимам толкова шоколад и фъстъчено масло с всяка хапка, колкото обичам. Друго любимо нещо ми е, когато сложа това среднощно мюсли за малко в микроволновата да се стопи шоколада отгоре, става невероятно като се смеси с останалата част. Разбира се, сутрин рано не мога да пропусна и кафето. За обяд ще ви покажа любимият ми авокадо тост с бъркани яйца, но ако решите да си го направите, бъдете сигурни, че използвате тиган с незалепващо покритие или някаква такава съдинка, защото тук ще се готви без олио, тъй като в авокадото съм сметнала всичките мазнини. Рецептата е изключително лесна. Бъркате две яйца без мазнина, опичате си една филийка и, разбира се, добавяте намачканото авокадо с подправките. Малко лимон на вкус, намазвате тоста с авокадото и отгоре прибавяте бърканите яйца, както и каперсите, които ще видите чак когато си хапвам, тъй като не се сетих в началото за тях. И след това, когато вече почнах да си го хапвам, се сетих, че нещо киселичко ми липсва и тогава ги добавих. А това е десертът ми към този ми обяд, скир с сушени плодове. В случая използвах форми, но може да използвате всякакъв вид сушени плодове, стига да са сметнати. Може и пресни, разбира се. По желание се добавя една щипка стевия, а честно казано, когато ползвам форми, дори не слагам, защото е достатъчно сладко за мен. Често следобедната ми закуска, особено в последните месеци, е само едно кафе, дори не ми се дояжда нищо останало след авокадо тоста, но този път много ми се хапваше сирене, а пък как да го сметна в зоната, трябваше да добавя мазнини и въглехидрати, следователно добавих маслинки, форми отново, това имах в хладилника и кафе. За вечеря днес ще ви покажа една салата, която на пръв поглед изглежда супер малка като количество, но страшна наяжда. Всички съставки в рецептата се нарязват на малки купчета, смесват се в купа, добавят се сосовете, подправките, лимона и всичко се обърква, накрая се поръсва с магданоз. Благодаря ви, че гледахте това видео. С вас ще се видим в следващото мое такова. Довиждане!